Здравейте, аз съм Стефан и това е Ice Bucket Challenge. Бях предизвикан от Дамян Пенев, за което му благодаря. Както знаете, става въпрос за набиране на средства за заболяването на АЛС, което е доста тясно свързано с Паркинсон и Алцхаймер. Доста хора смятат, че е абсолютно безпредметно, но току-що проверих, $62 милиона събрани до момента. От своя страна искам да предизвикам Таня Неделчева, Цветан Алексиев и Ивайло Захарев. Имам удоволствието да отговоря на още един челендж. Ice Ракия челендж, от който бях предизвикан от Чавдар Димитров. То ще бъде за финал. И готови! Възнамерявам да даря $20 веднага след като си спия ракията. На здраве и успех на останалите. Предизвиквам за ракия челендж Сергей, Зорница Шепкова и Ани Калфова. На здраве!